Ако имате проблеми с самосевки от пшеница и ечемик или трудни житни плевели в царевицата, по-специално балур, троскот или пирей, тогава нашият нов хибрид RGT Lextur Duo е решението. RGT Lextur Duo е с компактен кочан тип конски зъб с зрелостен индекс по FAO 400. Озрява добре, притежава изключителна устойчивост на полягане, както и отлична толерантност на листни болести и болести по кочана. Трудните житни плевели вече не са проблем само за южните райони на страната. Те се разпространяват все по-силно и в северните региони. Балурът е многогодишно плевелно растение и се размножава изключително агресивно чрез подземни коренища, които го правят трудно контролируем. Температурните му изисквания са много високи, затова развитието му започва късно и поради това стандартните хербицидни третирания през пролетта често не го обхващат ефективно. С хибридите от нашата дуо-система ефективно се справяме с подобни проблеми. Те са хербицидно устойчиви на циклоксидим, без риск от фитотоксичност за културата. С RGT Lextur Duo получавате уникалната възможност да проведете борбата с плевелите в правилния момент и с максимална ефективност. След дългогодишното му присъствие на пазара, можем с увереност да кажем, че Lextur Duo е един от най-продуктивните хибриди, предлагани в рамките на тази технология. Сред основните му характеристики изпъкват изключително добрата стабилност, особено в засушливи години. Хибридът е средно висок, толерантен на полягане с средно разположен кочан. Lextur Duo много бързо отдава влагата, което улеснява прибирането и прави съхранението по-лесно и ефективно. Доказан успех. Ракт е номер едно на пазара на Duo System царевица с доказана ефективност и надежност на системата в цяла Европа. Duo System е особено ефективна при монокултури царевица или кратки ротации, където натискът от плевели е висок. Минимална обработка на почвата, където плевелите поникват на вълни. Площи с хроничен проблем с балур, пирей и троскот. Основни предимства. Контрол на житни плевели. Намалява плевелния натиск в дългосрочен план. Сигурност за културата. Дуо-хибридите са генетично устойчиви на циклоксидим, което позволява безопасно третиране след поникване. Гъвкавост. Приложение в широк диапазон от фази, от 2 до 8 лист, адаптирано към климатичните условия и състоянието на плевелите. По-висок добивен потенциал. Чистите посеви позволяват максимално използване на вода, светлина и хранителни вещества, осигурявайки стабилни и високи добиви. По-малко обработки и намалени разходи. Обикновено едно третиране е достатъчно, спестявайки време, труд и гориво. Екологични предимства. Намалена механична обработка подпомага консервационно земеделие. No-till, strip-till. Важно! Циклоксидима контролира само житни плевели. При наличие на широколистни плевели се препоръчва комбинирано третиране с подходящ широколистен хербицид. Дуо-систем хибридите могат да бъдат третирани и с всички регистрирани хербициди за царевица или да бъдат отглеждани и без хербицид. Хибриди Duo System ранни RGT Alix Duo, RGT Sphinx Duo, RGT Exi Duo, средноранни RGT Connection Duo, RGT Zanetix Duo, RGT Alexandra Duo, RGT Cartelo Duo, среднокъсни RGT Futurix Duo, RGT Exemplier Duo, RGT Cadixio Duo, RGT Lextur Duo.